Добър ден! Днес ще чистим клетката на едни папагалчета, които са много сладки, много буйни и се опитват да бягат. Обаче, техният стопанин ще ми помогне да не бягат. Водата, бе. Водата. И това трябва да изчистим чорапчета. Може да сменим водата в плънката. Да. Слагай ги на това, на масата. Я да видя от тук. Това са... Как се чисти това чудо? Чакай малко. Това са Кики И Боко. и Боко. Ето това. Не. Те трябва да бъдат пускани да полетат много. Но не сега. Ще станат по-големи. Аз смятам, че тук малко трябва да им бутаме и тия работи да ги изчистим. Не, да. Но? Снимам. А? Снимаш ли? Да. Не съм. Да го измъквам. Викам да мина. Оп. Защо? Да го изчистим. Май, че те могат да излезат. Няма да излезем, дори да поставим бързо. Майка. Да. Аз имам чувството, че трябва малко и клетката да се почисти. Няма как. Преместиме в чорапа и готово. Да, бе, да. Да, те се задушават. Няма да се задушат. Той е на мрежа. Какво искате? Ама те ще излезат отгоре. Няма да е. Да ги премести. Не, ще ми кълва. Си кълват ли? Ага, да мръсни само да слете да ми кълвате, като чей долу. Американ драга. Удреш, Боко! Искам мръдни се да гледат как се текават. Нека да гледат. Мога да те пи? Да. Искам да ги пи? Искам да пи? Ти ги стресираш, бе. Да, как го стресират. Папа. Не. Това ще попадне, няма се. Яде се. Боко, ама ти тъп ли си, бе? Що от боклото ще ядеш, бе, глупа? Ти ядат така дълго. Ей, тук имам муха, който трябва да се изчисти. Да. От какво е? Да. Муха, от самата. Трябва да се изчисти, защото ето той яде тук. И тук има муха. Ние тия трябва да ги почистиш. Дали? Пара. Да, се почистям, да. Не бях предлагам да стана, аз да не изчистям някога. Вие може да оставим в клетката, бе? Не, трябва да е толкова време. Не бе смисъл да почиста клетката, искам. Няма как докато. Къде са Хайди? Има. Как ще излезе? Няма да излезе ли? Ето, аз се пъхна само ръката и ще извада тия работи. Няма как. Има. Трябва да го завърти. А как ще го пъкнем? По същия начин. Как ще го пъкна? Аз не мога. Как не те ли е страх? Ама Кики ще падне. Кики няма да падне, Глезе, не е тъпа глезе. и ще слезе. Слез. Ето, казах. Боко се качва. Ей, то. Леко, Боко. Вземи това. Как страх ли те? Мен да ме е страх от папагали. Мен от никой животно не ме е Ама да страх. не излетат. Ой. Нищо им няма, бе. Горките стресират се много. Не стресират се, ама трябва да им чисти клетката. Няма да се дадат мърсотия. Сега се чудят къде да идат. Идете на огледалото, бе. И огледалото трябва да се. Спрете за малко, Фредо, после ще